Сега, не за да правим някакво конкретно сравнение, то е несравнимо по-тежко положението като тежест на мерките в Великобритания, ние ще включим Поли Трифонова, нашия кореспондент, защото там изискват три теста. Един PCR тест въобще, за да припариш до територията на англичаните, направен до 72 часа предварително. И после още други два теста. На втория и на осмия ден от една задължителна 10-дневна карантина. Тя ще ни разкаже подробно какви са тези мерки. Трябвало и хотел да се плаща задължително. Не можеш да си отидеш вкъщи. Така ли е? Добро утро, Поли, която е все така залостена там с семейството си. Точно така. Добро утро. Малко уточнение ще направя. Ако става въпрос за български граждани, които идват от територията на Република България, за тях задължението е да направят наистина три теста. Първия, който е преди самия полет, който трябва да бъде отрицателен, за да влязат в страната. Ако не са го направили, глобата е 500 паунда и неразрешение да влязат, ако продължават да отказват да го направят. След това трябва да се карантинират на адрес, който те посочат, и да се подложат още два теста, които са на втория и на осмия ден. Ако не ги направят тези тестове, има още допълнителни глоби. За първия тест е 1000 паунда, за втория е 2000 паунда. Всички тези мерки влизат от понеделник, 15 февруари, и важат за територията на Англия. С нощи късно стана ясно, че Шотландия ще има собствен подход, т.е. тя иска да карантинира всички граждани в хотели, които пристигат от чужбина, а не както Англия ще го прави за страни. Хотелите ще бъдат за страни от един списък, който е от 33 държави, които в момента са подложени на много строги мерки и от тях на практика няма полети към Великобритания, но се оказа, че много хора продължават да пътуват до тях, тъй като след тях има много апетитни топли дестинации, като Сейшелите, Маврици, Обединените арабски емирства, много от звездите, тукашни интернет звезди и други звезди се оказаха, че са в тези топли дестинации, свободно си пътуват, след това идват и се карантинират, което създава доста голям проблем на властите. Сред тях беше, например, певицата Рита Ора и други известни личности, които циркулираха, и заради тях се наложи тази забрана, е най-вече за да се предпази Обединеното кралство от внасянето на допълнителни мутации на коронавируса, и най-вече от тези, които са много-много опасни, от Бразилия и от Южна Африка, за които се знае, че има опасност да заразяват повторно и може да подкопаят цялата вакцинационна кампания в момента в Великобритания. Затова и властите стигнаха до тези крайни решения да настаняват хората, които идват от тези държави, в хотели за 10 дни и да ги принуждават на практика да си плащат за това в кавички удоволствие. Цената е 1750 паунда. 1750 паунда за един човек стои там задължително и си плаща и другите два теста на втория и на осмия ден. Прочетох, че Португалия, например, е една от държавите, тези 33. Точно така. Португалия е в този списък. Тя е единствената европейска държава, която е в този списък. Заради много тесните си с Бразилия и страните от Латинска Америка. Лошото е, че тя се използва за така транзитна станция, за да се пристига в Великобритания от нея или през Испания. Някои хора кацат в Португалия, пътуват с кола до Испания, оттам хващат самолет и пристигат в Великобритания. Това нещо проверяват ли го и представлява ли тази заплаха за 10 години лишаване от свобода, ако си скрил информация, че от Лисабон си отишъл с кола до Испания и си излетял от Испания? Това беше съобщено вчера от здравния министър, че ще се прави от понеделник. Много от юристите, които са запознати с този случай и вече се явяват по такива дела, казват, че тази санкция от 10 години е прекалена, тъй като тя се равнява, например, на престъпление с огнестрелно оръжие. По-добре да убиеш някой. Да, точно така, точно така. И смятат юристите, че тя няма да издържа в съда, но това са решенията на властите. На практика те искат да покажат, че ще бъдат много твърди спрямо ограниченията, които налагат. Вече стана известен и един случай на европейски гражданин, 26-годишен грък,
който се опита да дойде в Великобритания, за да последи приятелката си, беше задържан в изолатор за 7 дни, тъй като е бил посъветван от свои приятели да каже на границата, че идва да си търси работа, което автоматично пък го поставя в ситуация, че той няма право заради Брексит в момента да търси работа. И той е задържан, след което е екстрадиран обратно в Гърция. Да, да видим дали любовта ще победи накрая. Добре, Поли. Моят съвет е към българите да не злоупотребяват с мотивите, които посочват, идвайки тук в Великобритания в този момент, тъй като е възможно да се окажат в някакви неразрешими казуси и да така да бъдат принудени не само да бъдат екстрадирани обратно, но и да не могат да влизат за дълъг период от време в страната. Благодарим ти много. Ще държим връзка с теб. Пазете се. Поли Трифонова, кореспондента ни от Великобритания. Чухте какви са мерките и санкциите, че и хотел трябва да плащаш без никакви претенции към звездите му явно. След малко продължаваме.